как те казваш? Памела. Севда. Благовеща. Милиса. Ешка. Хубаво, всичките са много красиви. Къде учите? Първо СО Свети седмочисленици. Браво! И аз там завърших в едно време с отличен успех. И както и да е, сега работя по BTV телевизора. Сега какво ще правите? Обичам да съм с приятелите си да пътуваме заедно. Обичам да съм с приятелките заедно да си играем в училище. Обичам да рисувам, да гледам телевизия и да си играя с приятелки. И аз обичам да играя, когато имам свободно време. Ти? И аз обичам да съм с приятелките си, да карам колело и също така и да отивам. Добре. Коя ви е най-любимата госпожа? Госпожа Миланова! Браво! А любимият ви предмет? Музика! Изпейте само една песен, обаче да е много къса. Чакай, не знаем. Чакай, коя знаме? Ек съм шик? Да, ек съм шик. Станах отведнъж голяма, гримовете взех на мама и сама пред огледалото нашарих си лицето цялото. Аз съм вече променена, станала съм много шик, но живее още в мене нежния ми детски лик. Браво! Аплодисменти, ама няма който ни тук. Сега. Спирай! Ама напълно не.